Така че всичко е въпрос на енергия. И едно от най-силните средства за зареждане е пранаяма, дишането. А като друга техника, това е удяна бандха, издишване и издърпване на корема навътре, при което се активира центъра. Центъра или областта на пъпа, където ние сме били свързани с нашите майки. И тогава в утробата ние сме получавали енергията, храна, кръв, въздух, всичко, посредством пъпната връв. След като детето се роди, пъпната връв се прерязва. И започваме да получаваме енергия от въздуха и през устата. Носа и устата, храна. Този център, енергийният център, той се затваря в тялото. Но ако се направи, а са правени такива опити с ефекта на Кирлиан, се вижда тук един светещ пръстен. Когато започнеш да правиш продължително време удяна бандха, отново активираш този център и започваш от този първичен център да поемаш енергия, не само през устата и през носа. Но това е вече нещо, което трябва да се покаже. А не никак трудно. Не мога да не ви попитам и за предстоящата 2012 година. В медийното пространство излизат всякакви твърдения от предстоящият завършек на света до енергийни трансформации. Какво е вашето мнение по въпроса? Въпросът е, че може да бъде разгледан от няколко страни. Аз от два ъгъла се спра. Единият е, че нещата вече се случват. Всичко зависи от как ще го погледнем. Едното е, че наистина енергиите започват да се променят. В конкретен вид, дори тази криза, която настъпи, финансова криза, тя е преди всичко криза на духа. Тя е повсеместна криза на човешкия дух. И ако човечеството или част от него не се променят, то е обречено. Човек трябва да се обърне отново към духа си, към основната същност, към себе си. Защото тялото е само един инструмент. А тая цивилизация е прекалено много заложено все по-големите и по-големите удобства на тялото. До такава степен, че те вече хипертрофираха и унищожиха изобщо идеята, че ние сме духовни същества. Така че според мен трансформацията, тя си върви. От друга страна, много често се използва с цел за манипулиране на хората една идея. Аз си спомням, 80-та година се говореше като година за край на света. Щяха да се подреждат планетите, при които те, между другото, се подредиха. Минаха и заминаха. Дори Нострадамус, ако погледнем, посочени са няколко дати, които са края на света, края на света, края на света, но понеже това, което е било сочено като край на света 1462 година, то е много далеч от нас, за нас само звучи статистика, но това е предстоящо. И ние започваме вече да треперим, да се притесняваме какво ще стане и най-вероятно вече няма да наима и какво от той. Но има една тенденция за глобално манипулиране на човешкия ум. И си има предостатъчно средства, но основният инструмент това е страха. И се сещам за изследователи на мозъка, които, знаете ли, до какви потресаващи изводи са стигнали. Когато един човек хронично живее в стрес и страх, но силни страхове и стресови, мозъка му измеримо намаля. Измерено е. С около сантиметър мозъка се свива.
Субективно това е стесняване още на съзнанието, а пък казано направо това е оглупяване. И си задаваме ни един въпрос. Защо хората в 90 на 100 от информацията, и ако не повече, се бомбандират все с лоши неща, все с страхове, все с катастрофи? Какво можем да направим и ние за някаква катастрофа, която е станала в Андите? Защо трябва да се показват сцени, кървави, нещо, което по-чувствителните хора си губят и съня? Ако е тук, да протегнеш ръка, да се спуснеш да го направиш. Това е, за мен думата е отравяне на съзнанието. Когато има една обща идея, защото все по-трудно е да се консолидират хората. Преди имаше комунистическата идея, половината свят около една идея. Християнство друга идея, мюсюлманство друга идея, но почват да се разпадат. И сега има нужда, за да се консолидират хората с някаква идея. Обаче тази консолидация, тя е обезличаване на хората. И започва. Ето сега, виж, какво беше, ама сега какво ще стане? Хубаво, ще стане. Защо трябва да се притесняваме за утре? Нека да се притесняваме за сега как живееме. Защото това е пак, утре е някъде в необозримото бъдеще. Може да дойде, може и да не дойде. Така че трябва от много страни да разглеждаме едно нещо. И в тая връзка ми се иска да кажа, независимо какво ще стане и дали изобщо ще стане, това не е важно. Важно е как живее човек. Дори тук скоро тези месеци имаше голяма кампания около Махариши Девмурти, или моите почитания. Аз съм ходил при него, когато бях юноша. Прекалено много се говореше за него. Но знаете ли какво си мисля? Хората проявиха много голям интерес. Но те проявиха към него интерес не защото е постигнал просветление, а защото толкова дълго е живял. Хората се интересуват от дълголетия, те не се интересуват от това да станат просветлени. И да ги пита защо им е този дългия живот. И да има. Защото ние сме човешки същества, които добре би било да се погледнем в този план на 3 етажа. На първия план ние сме същества, които имаме потребности. Нашите потребности са както потребности на животното. Те са биологични потребности. Това е потребността от храна, от сън, до определена възраст, от секс, от защита от атмосферните условия. Тези потребности трябва да бъдат задоволени. На второ ниво са желанията на ума. Идваме пак при ума. Те не са едно, не са две. Те са милиони желания. Желания. Нямат край. И ако човек остане на това ниво, той ще се умре нещастен, защото винаги ще има още нещо, и още нещо, и още нещо, и това, и това, и това. Той се ще иска и ще иска. Един случай, Хенри Форд,